Другият Гошко. Завърших! Така, Христо! Айде, опа! Жали, доволен ли си? Не. Така, Милян. Опа! Ей, кой се прегърна вече? Последния. Айде, последния. Честита на всички! Така. Желая всички! Пътя театър по отношение на бизнес проекти. Сега, значи, искам... Може. Може да кажа. Само ще Благодаря на Европейска информационна мрежа, на госпожа Паула, на Иво, на Миглена за такова организация и да ви желая и на нас и на тях това обучение да не е последно, да има още много стига. Много благодарим ви. Сега искам да ви помоля да направим една обща снимка. Едно биголка. Преди 800 метра да оставим бързи. Ще вземем за байрак и ще го сложим на бърга. Обаче преди да излезе всеки да мине през мен. А преди това аз да направя едно съобщение.